Определено. Bon Jovi на 5 юли. Долу ли? Що то оставиш? Не рек попира, снимай го. Много се уяло. Не, виж, това е красиво. Да, шарко. Сигурно ли сме, че другите са на тук? Ще видиш катерицата. Коя катерица? Да видиш нахални катерици как гонят гълъбите, другите животинци. Идва, слагаш си и се качва на ръката и като изуриш и хапа по пръста. Сериозно? Бат нахални търпаш. Не знам, дали ще идеме днес, да?